Сега искам да ти дам отговора и откъде дойде тази идея. Да стана консултант и професионален твой гид на изложенията, които се провеждат в Експо Център. Човек, който много обичал иновативни подходи и решения за всякаква сфера в живота, съм ходил там да ги намирам. Първия ден съм ходил аз да разбера всички неща, които се случват там. И на следващите години, на следващите дни, аз съм канил хората и директно съм показал щандовете, които се заслужават, защото аз съм вече ги видял. И така хората не са си губили времето. Но това беше по приятелска насока. Или мои бивши партньори, или на баща ми, защото той работи и живее в Търново. Малко му беше трудно да ходи до София. И един ден, когато си молех и пътувах към село, и си моля, Господи, какво трябва сега да свърша на село? И така духа ми бях воден и каза, вземи всички тези брошури, каталози от Експо Центъра, където се събира през годините. И мога ви кажа, че ни бяха малко. Бяха много. И 3 дена на село съм разглеждал каталог по каталог. И продължавам още, мога да видите. Това са 1/5 от нещата, които бях събрал за последните 10 години. И когато си видях моите не мъдри и не разумни решения, които съм правил, когато съм бил посетител, и тогава извиках към Господа. Господи, какво съм правил? Моля те, дай ме решение. И както пише Божието Слово, че когато сме изпаднали в беда и нашите провали, нашите грешки, пише, че Той ще ги вземе и ще направи решения и ще направи от това нещо хубаво. И тогава каза, върви тази година на строителното изложение. И когато ходих и си молих към Господи, имам нужда от небесни стратегии, от небесна мъдрост, да ми кажеш. И тогава Той изпрати хора, реално да им стана професионален гид и да им бъда консултант за тези 4 дена. На различни хора. Някои хора ми платиха. И тогава разбрах, че аз имам опита, имам болката, имам мъдростта, имам знанията. И това нещо ще го правя от сърце, защото обичам да ходя на тези изложения. И когато вие дойдете, вие ще получите най-доброто за най-кратко време. Защото вие преди това нещо сте ми звъннали, преди това нещо сме оговорили това, което ви искате. И аз предишния ден ще съм го свършил. Когато ви дойдете, аз ще съм ви завел на точните мясти. Ако вие нямате време, когато много хора са били, както и баща ви, той ми е казал, Николай, имам нужда от това. И аз съм отишъл, срещам съм с фирмите, взел съм необходимите брошурки и съм му дал телефона те да се свържат с него. И така по някакъв начин той е спестил време. До Търново имаше хора, които им помогнаха, са идвали от Варна, от Бургас и по този начин са ни спестил време. Така че изберете мен 31 март до 3 април. Моля ви бъде вашето решение, да бъде вашите ръце, вашия мозък.